Израели днес играем на търнет с Рафти. Тъй, сега... Днес Теди снима с Теди играе на търнет. Да, да, само че вместо сега Ради да снима аз. Откъде си тя там, бе? Аз се страх намерих Буза и Кио. Аз бях гол в началото, само че сега ще намерих Буза. И аз. Буза, Бони, Шарафи. В момента говорим с Кио. Да. Браво. Това ще е моя жезъл. Ще го извади, бе. Не е бял тук. Аз се телепортирам. Уху! Тази ябълка е изгнила, чакай да я дропне. Това не е ябълка, а праско. Да, тя е изгнила. 0%. То сякаш няма уди, в устата ли, бе? В устата ли ти праст? Да. Какво викаш? Медики? Не знам какво означава. Не, превъзгиха, аз нямам. Дай ми нещо. Имам само Превръзки. превръзки, да. Дай бързо, бързо. Мерси. Ради се оправя. И що само тук седим, например, да ходим някъде, търсим неща и тъй нататък. Теди, намерих къща. Къде, бе? Това е само някаква тераса, бе. Отворени са прозорците. Иначе ако бяха отворени, щяхме да го... Такова и... Да, там има нов шкаф, дето сме се отхайта. Ей, виж храна. Виж храна. Това е загнило. Fuck you. О, виж ми сянката. Yeah. Не, бял тук, бял тук. Бял тук. Ела, бе, ела. Те пребия, бе. Телепорт. Муха-ха. Телепортирахте. Сега пак... Вил. Шо пак съм близо до тебе, бе. Само да имам. Какво е след какво да се върса? Това спря ли се, бе? Ало, ехо. Чакай, дай да... Не се е спрял. Ай, ляко! Сега ще се скрием от Ради. Да. Трябва ли ти то? Не. Елай си вземи. Вау, стана нож. Бебе! Оставя! Уху!
котката. Чакай. Вау, за какво е това, бе? Ето, Дели, намерих нещо за котка. Вау, това си... Намерих нещо за котка. Браво, спи. Да се стигна на 2 грама. Е, това, бе. Имало исках много. Това се вика хил за котки. Само, че те се хранят с него. Не, аз ще държа с други айтеми. О, тук има 3 ябълки. Ебълки. Ще се върна. В какво се разбиваме? Не, бързо. Ох, кирка. Ама тя е щупена. Бе от тука, бе. Кирка. Къде е тази мутика? Тук нищо не се вижда. Мутика. Не, тук няма мутика. Ето. Много трудно се държи. Шигната, бе. Това само да взимаш. Ради! Пайс! Аз само гледах да ми почиста на улиците. Пак. Аз съм ти. Ой, аз се намериш нещо. Аз пък тук. Ега ти къде са, брати? Аз съм се включил с тим нинджа. Ате. А сега какво ще прави? Я какво става? Разваля браната. Не бил тук. Нападнат съм от метла. Ще сме пасал, бе. Зрителите искат да видят как се държи. Ало! Расти, аз съм метлата. Какво ме наричат? Не знам, парцал. Аре. Аз съм метлата. Чакайте, зрители. Добре. Сети, се опита да подобря моя рекорд в интернет. Къде? Чай, дай се, когато завършвам видео, бе. No, bitch! Така, сега хора ще се отправя да подобря рекорда ми в интернет. Хайде, нека да спасваме. Догледаме, що да се видя. И това беше от този клип за нови. Чао!